според галатјаните, како што кажува Исус, дека проклет е секој оне кој е обесен на дрво и вика и Исус не откупи на казната, така што стана проклетство. Дали според тебе Исус беше проклетство стана? Да, с човешкото си естество, според јудејските закони, според јудејските наказанија и култура, Денис, всеки който виси на дърво, според юдейската култура, най-голямото наказание, най-тежкото наказание, казна, беше да бъдеш на дърво. И според юдейските правила и вярвания, всеки, който виси на дърво, той означава, че е проклет. И Исус тоа го потврди.